Защо React е толкова доминиращ в веб-разработката? Днес ще потърсим отговора, но не в кода, а в идеите, в самата философия зад него. Да, точно така. За да разберем React, ама наистина да го разберем, трябва да забравим за кода за момент. Вместо това, нека погледнем какви проблеми всъщност решава. Оказва се, че всяка негова ключова концепция е просто отговор на някое реално предизвикателство в програмирането. Хайде да видим кое е първото. И така, първият голям, ама наистина голям проблем е синхронизацията. Звучи абстрактно, нали? Но всъщност е нещо много просто. Представете си брояча на харесвания в някоя социална мрежа. Някой цъка лайк и хоп, числото на екрана трябва веднага да се промени. Ето този синхрон, това поддържане на връзката между данните и това, което се вижда на екрана, е изненадващо, ама наистина изненадващо трудно. Ето как се е правило преди по стария, така наречен императивен начин. Това е все едно да даваш навигация на някого завой по завой. Сега отиди до този елемент с ID MSK, промени му текста, после намери онзи други елемент и го отцвети. Ужасно лесно е да се объркаш, нали? React от друга страна е декларативен. При него просто описваш крайния резултат. Казваш, хей React, за тези данни екрана трябва да изглежда ей така. И това е всичко. React самия се нагърба с задачата да измисли най-добрия маршрут, за да стигне до там. Той се грижи за всички дребни стъпки по актуализацията на дома, т.е. на видимата структура на страницата. И как React постига това? Първата част от решението се нарича състояние или stake. Най-лесно е да си го представим като краткосрочната памет на един компонент. Дали едно меню, например, е отворено или затворено, това е състояние. И магията се случва, когато тази памет се промени. Да речем, някой кликне на бутона и React съвсем автоматично прерисува само и единствено тази част от екрана, за да отрази новата ситуация. Добре, това е стейтът. Втората част от пъзла са така наречените props или свойства. И тук имаме една много важна разлика. Ако състоянието, стейтът, е вътрешната памет на компонента, то props са инструкциите, които той получава отвън, от своя родител. Например, един компонент за потребителски профил получава името и снимката като props. Важното е, че той не може да ги променя. Неговата работа е просто да ги покаже. И ето тук разликата става кристално ясна. State е вътрешно и променливо. Това е паметта на самия компонент. Props, от друга страна, са външни и непроменими. Това са данните, които компонентът получава, така да се каже, по наследство от родителя си. И точно това разделение, то е абсолютно фундаментално за цялата организация на кода в React. Добре, решихме проблема с синхронизацията, но идва следващият. С разрастването на всяко едно приложение, кодът, той има тенденцията да се превръща в една заплетена бъркотия. Един истински спагети код. Въпросът е как React ни помага да управляваме тази сложност. Как ни спасява от спагетите? Отговорът на React е колкото прост, толкова и гениален. Компоненти. Най-добрата аналогия е с лего тухлички. Наистина, всяка една тухличка, един бутон, едно поле за търсене, едно заглавие е напълно независима и може да се използва отново и отново. И после просто сглобяваме тези малки, лесни за управление части, за да построим цял замък или в нашия случай едно сложно веб-приложение. А силата на този подход е огромна. Когато всеки бутон, всяко меню е своя собствена изолирана тухличка, тогава една промяна в него няма как да счупи нещо друго. Може да се използва един и същ дизайн на бутон абсолютно навсякъде. И изведнъж кода става много по-лесен за четене, за разбиране, за тестване. Защото се работи с малки, предвидими парченца, а не с някакъв огромен, страшен монолит. Добре, но тук се появява един много логичен въпрос. Чакайте малко, ако всичко се прерисува постоянно при всяка една малка промяна, това няма ли да направи приложението ужасно, ама ужасно бавно? Оказва се, че React има един много, много умен трик в ръкава си. И тук се крие едно от най-големите погрешни схващания за React. Хората си мислят, че прерисуването е бавно, но не. Самите прерисувания в React всъщност са много ефтини, много бързи. Бавната, тежката част на процеса, това е директната манипулация на самата веб страница, на това, което наричаме DOM. И тук идва тайното оръжие на React – виртуалния DOM.
Идеята е следната. Вместо да пипа директно бавната, истинска уеб страница, React първо работи с нейн лек виртуален чертеж, който се намира в паметта. А работата с този чертеж е, меко казано, светкавично бърза. Този процес има и име – съгласуване или reconciliation и е наистина гениален. Ето как работи. Когато нещо се промени, React веднага създава нов виртуален чертеж. След това го сравнява с стария. Буквално като в детската игра откри разликите. И накрая прилага само и единствено тези минимални, абсолютно минимални разлики към реалния екран. Точно това прави актуализациите толкова бързи и ефективни. Супер! Значи вече имаме производителни и добре организирани компоненти. Но с мащабирането на приложението, когато то става все по-голямо и по-голямо, се сблъскваме с нов проблем. Как по дяволите да споделяме данни и логика между много различни части на приложението, без отново да създадем една заплетена бъркотия? Това води до един много досаден проблем, известен като prop drilling. Представете си следната ситуация. Трябва да се предаде информация за логнатия потребител на някакво малко бутонче, което е заробано 10 нива навътре в структурата на компонентите. Какво се случва? Налага се тази информация да се предава през 9 компонента по средата, които изобщо не се интересуват от нея. Просто я препредават надолу. Става ужасно тромаво и объркано. React има решение и за това. Нарича се контекст. Най-добрата аналогия е да си го представим като Wi-Fi мрежа за данни в приложението. Вместо да се прекарва кабел, т.е. props, от компонент на компонент, просто се създава една мрежа с нужната информация. И след това всеки един компонент, който има нужда от нея, може директно да се свърже и да я използва, без значение колко надълбоко е заровен. Добре, това решава проблема с данните. Но какво става, ако искаме да споделим не просто данни, а цяла логика, която има собствено състояние? Например, логиката за свързване към някакъв сървър или пък за обработка на полетата в една форма. И тук на помощ идват така наречените персонализирани куки или custom hooks. Това е просто начин да се пакетира някаква сложна логика, да кажем цялата процедура по извличане на данни от сървъра в една единствена преизползваема функция. И след това всеки компонент може просто да закачи тази кука и да получи цялата функционалност наготово, без да се налага да се приписва един и същ код отново и отново. Точно това е смисълът на принципа DRY – Don't repeat yourself или не се повтаряй. И всичко това ни води до един последен, малко провокативен въпрос. Въпрос, който обаче перфектно обобщава цялата философия на React за композицията. А то е компонента, който се пише, количка ли е или дъмбел? Идеята е следната. Компонентът дъмбел носи цялата си тежест, цялото си състояние в себе си. Той е тежък, тромав, труден за управление. Количката от друга страна е лека. Нейната единствена работа е да вози други компоненти, които сами си управляват своето състояние. И добрата интелигентна React архитектура винаги предпочита количките. Тя насърчава създаването на малки специализирани компоненти, които после се сглобяват, вместо да се градят големи, тежки монолити. И точно тук, точно в това се крие същината на мисленето в React.